Моето изобретение представлява модул, който са подредени частите, последователността и излиза определена енергия. Енергията, която се стартира от 220 волта ток, с електроизключватели се изключва и почва да работи самостоятелно, без странични консуматори, като една част от енергията, която произвежда е за себе си, за самия модул, за самата машина, а другото вече може да се включват други уреди. Тази енергия е по-евтина, защото няма никакви консуматори. Тя е със собствена консумация, регенерираща енергия. Влиза 220 волта, значи двигателя, който работи, съоръжението, модула, който работи, примерно 1 кВт, а произвежда 3. Той 1 кВт се консумира и 2 кВт могат да се консумират от други елуриди. В по-големи такива, примерно киловати, мегавати, при 100 кВт, примерно, може един 20 кВт ел двигател, той си взима 20 кВт и 80 кВт може да захранва. Колкото са по-големи съоръженията, толкова е повече захранването на самите обекти, учреждения, град, село. Това цялото съоръжение от части, механизми, от електроника се движи. Това е управлението, инверторите, всичкото е електроника. Има и ел двигатели, има и редуктори, такива, има и другото реостатни двигатели. Аз съм го патентовал и в двата случая. $2957 са оборотите. Когато няма товар. Когато няма товар. Сега като се охлади и се включи, ще паднат, не знам на колко, но ще паднат. То се чупа звука. Да. Тя понеже върти на празен ход, обороти самата. Той терморегулатора завършва на... А сега може ли да ги усилим? 1698. 1698 на твар. Да. Да го усилим малко. Значи то държи. Така. Там държи 50 Хц. Чакай да го усилим. 50 Хц държи. С включения твар на печката. Принципа на работа на този двигател е такъв, че веднага трябва да паднат обороти. Колко каза, като натварено колко са обороти? $1800 оборота. 1800 оборота, като не натварено, тъй ли за? Натварено. Изключи това 2500. 2664. Напрежението веднага се вдига. Сега колко е напрежението вътре? Това би трябвало да е верно. Няма къде да бръкна да го измеря. Да.
волта. 140 волта. Те показват това. Само подаваме 1.1. Консумацията е 2 киловата. Лъжинство. Колко сега? Консумацията му сега колко ще е? Ти за да измерваш мощността, Тъй. трябва едновременно да межеш напрежението и ток. Така. И ги умножаваш. Значи ти само да знаеш, че в момента, понеже няма ток, Така. напрежението седи високо. Мгм. В момента, в който се включи, напрежението пада, защото има ток. Да. И тока по напрежението винаги ти дава мощността, която в никакъв случай не е повече, от което може да вари частотност. Това частотност в момента е за 1,5 кВт. За 1,5. За това може би не мога да кажа, но да, за това сигурно не държи и оборотите. Оборотите какво ми да ги... Печката е по-голям консуматор, отколкото може да вари частотност. Да. Това ме интересуваше. Да може да взема едно от тия това е. Направим демонстрацията, работа върви. Аз е класическо. Това е класическо изпълнение. Да. Само че въпросът е какво целиш. Да. Значи... Това нещо, заваръчните агрегати старите са на това принцип. Има Да. един двигател, върти един генератор. На военните локациите Да. са по същия начин. Значи там военните целят едно нещо само. Те не целят да спечелят Тъй? мощност, защото не може да стане. Да. Те целят да им са по-малки колите. И изкуствено произвеждат ток с 60 Хц. Тогава оборудването става по-малко. Да. Значи в момента може да се прави с 2 кВт двигател с инвертора да произвежда, нали, инвертора, ако е 8 кВт, може да изкарва захранването. Ще го изкарва. Не можеш.